Айди. Назад жък. Он от така. Назад жък. То си оригинален. Але? Не съм го спинал. И голата подпържената първа много малко. Пиши Уйчо. Не бяха ете. Няма още място да няма. Уйчо. Кой не са водачите? Който къде трябва да се даде? Там папа. Значи нулата. Ница гледа се. Аз съм постоянно. Ровно беше, да. Срещаш се един къде вече. Има ли други желаящи за записване? Кой до дядо си там? Малко на аванта да покарате синко. Аз главното ме заработи. Преработа да се. Питах, може ли с бидола да обиколя? Старт! О, старт! Старт! 10 минути заради кола на окейте. Пазете, водата е ценна. Давай, шиши, то да не е бира, давай, давай. Времето лети. Айде, публиката. Давай, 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 давай! Браво, браво, има още вода! И финал! Водата 8400. Колко 8400? 9 беше. 7400. 10 беше. 6, 7, 8 е тук, 9. А, добре. Значи? 7400. 7400. Ай, следващ. Чакай да изравнат. Дай назад, изравнат. Дай назад. Дай малко назад. Айде, Морски! Давай! Давай. Газ, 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 газ! Закъсняваш! Къде беше? Да, наливат. Много. Тигри човек сложиха тук да жира на времето, разбираш. Да. Кой е следващия поред? Стига. Любомир! Добромир. Добромир. Добре. Да, водата окей, ти окей ли си? Хоп. Готово. Старт! Точно така! Газ, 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 газ! Имаме чутното коче! Наказателна точка. Две бири на масата. После 2 бири на масата за коче! И финал! Че вода много има. Где пара да се пъш водата, Колко? Време 29 секунди! Чакай отзад моя има човек, чакай. Ама две колчета. Идват. И тук едно. Има. Две колчета. Готов ли си? Наляхте ли вода? Да. Старт! Оп. Пепа, готов ли си? Старт! Леко коч! Давай! Трябва да подобряваш време!
Не мога да мотрим пепела само. И финал. 27. Време 27. Браво. И много вода. И много вода. И много вода. Повече вода. Да. 8 8,400. Ръчната. Давай, давай, давай. Браво, браво, браво. Има време, давай. Давай, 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 време сте горе. Стар за тренировка, човека, все пак е с верша. Верша! Верша! Ке? Тя бъдат се пискат да спирачки, като върнеш гъста, иначе като даваш газ, Давай, давай, Пешка, давай! Финал! Време. Страхотно време, 19 секунди! Старт! Наша планета е 5 теди! То понеже не те надига, хубаво. Чакай, чакай малко. Чакай малко. Дай оттам всички. И финал! Няма 14-1! Няма колко. Ако някой иска малко да го повози офроуд, тук заповяда. 3 литра и половина вода! А на офроудчето. Ако ми закрепи бина, се не обърне, то позмина. Отзад може ли? Виж се отпред. Пак се като. Кой помогя? Абе, някой ми даде още нещо, рапани, телефони, нещо е захапал. Смятай, че пак А, не, лона. най-големия джип е там. Владо, имаш ли кабел? Като дадеш после на лаптопа да извършваме, какво си записал? Ще го събираме всичко в един клип. Той е само на част. Не, бягай. Айде, още последни. Айде, качай се.
Аре, папараците могат да снимат каса. Има кефичка, ден да пустува. Аз две деца отзади те ги дали. Няма да са. Ти са напикала, отстрахна. Ами кой да падеш ли Сега дупката. Ти сякаш го нямаш при нас. Нямаше но такова ще... Ай, съберете колците. Айде, колчета! Колчетата. Лентата ще трябва ли